Здравейте, хора! Тук съм в Пазарджик, пътувам към един парк в Пазарджик, вие знаете. Срещнах се с един мой съученик току-що, Деян. Той стъкно си взел билета за относителите. Ще ви покажа, може би на Великден, точно там на острова. Там ще има най-вероятно някакъв фест или нещо такова. Относно игрите, кажете, пишете в коментарите какво да снимам, нали, какви, на какви да игри да снимам, освен, нали, аз ще снимам и на Clash of Clans. Почвам да поредичка, така, наскоро почнах и станах 5 стъпка. Пишете в, на какви други игри искате да снимам. С колелото съм. Ето, ако искате, можете да видите. Колело за 500 лева. Пък не е чак толкова добро. Но това е друго, на смисъл. Да? Може би аудиото може да е малко скапано, така да го кажем. Но не знам дали знаете, снимам от телефон. Точно в момента обаче не е много, много удобно да ви показвам, защото ще пресичам, така че ще се видим след малко. И здравейте отново. След около 4 минути път вече вървиме отново към острова, към парка. Да. Може би, не знам дали ще е добра идея да снимам влогче. И преди да тръгвам, по-скоро не. Знаете ли, няма да снимам. Може би ще направя какво ще да правя? Той я забрах. Може би ще снимам един клип на Clash of Clans. От тука, може би от тука ще почна поредицата на Clash of Clans. Може би, не знам. Пътищата тук в Пазарджик са отвратителни. Си са много са разбити. Но пък поне имам хубаво колело, с което да се справям. Да. Както виждате, тук има още къщи. Погледнете това. Това е антика. Това тук трябва... Е, лада. Трябваше да е лада. Мисля. Някой път... Няма коли. Ще снимам. Снимам и по-дълги влогове. В момента точно този мисля да е около 5-6 минути. Не повече, защото повече става много дълъг и скучен. Чекайте, трябва да нагласим камерата. Трябва да нагласим камерата. С телефона е много страшно, защото в момента ако ми спусне и стане Джан Джунгли, как са прави? Не, няма да е много окей. До тук малко. Какво правиш? Тук сега ще се качваме на този тротуар. Пътя към острова с колело не е чак толкова дълъг. В момента направих много голяма грешка, защото пътя тръгнах по един път, който много по-трудно се стига, но както и да е. Сега ще видим. И така. Тук разни коли, аз карам улицата. Въобще не ми се карат. Гледайте, линейка. Това трябва да се води нещо като по-транспортна линейка. Там. Няма смисъл. Да. Трябва да се води по-такавата линейка. Да. Гледайте какво BMW. Това трябва да е BMW. Ето е май голям кук. След 4. Добре, как се не? Смисъл английски зуб. Така. Тук съм при един магазин за фойерверки и при една от най-добрата гимназия в Пазарджик. От
математическата гимназия. Доколкото знам, майка ми е завършила тук. Точно така. Тя е с... е завършила с специалност математика, защото има информатика тук. Честно казвам, парка, към който върви, е много як. Ще спра сега и ще ви покажа след малко животните. Добре, чао за момента. И ето ни и нас. Почти стигнахме до нашата заветна цел. Почти. Още сме малко далече. Тук в момента карам по един супер разбития път. И често ще падна така, докато държа телефона. Ще падна от ръката и... опа. Много гадно. Това не знам дали го видяхте. Трябваше да спра много мигновено, защото идваше една кола. Бах ти моторищчето, брат. Каре! Исках да ви покажа животните, но май няма да ми стигне времето във влога. Няма го правя на влога. Реших да не е 5-6 минути, ами 10. Но за... има само за сведение Пазарджик. В това място има тигри. Има женски, мъжки и три малки сибирски тигърчета. Добре, човека ни спря. Насам. Отивам в момента пред тигрите и ще ви ги снимам. Ще продам пауза отново. Да, ето това представлява парка. Парк островът. В момента всеки като минавам си вика, какво прави това, бе? Всички ми гледат някакво странно. Сега съм ахти индивидуал. Сега ще ви покажа. Само че... ето. Ууу, да, вярно. Поставиха и лъвове. Ето. Може да видите. Това би трябвало да е мъжкия лъв. Да, това е мъжкия лъв. Да, не се вижда много хубаво. Но това трябва там да е мъжкия лъв. Ето той тук що беше закрит. А пък ето там. Ето там. Обаче не са ги изкарали. Ето. А, ето го. Ето го там. И сибирския тигър. Това е женския. Този е, нали, по-малкия. Само не знам дали се вижда много. Не знам дали се вижда много. Тук има разни екзотични птици. Тук има порове. Ястреби. Обаче в момента точно ги няма. Ето и чакали. Ето животинки. Много готини животинки. А пък тук, тук има лама. И въобще не се бавам. Ето там вътре има лама. Да, тук има лама. Както виждате, хора. Това не се вижда много, защото е много слънчево или така, как да го кажа. Но да, ето. Ето тук. Ето го. Има лама. Пише, че има лама. Там са разни животни. Кози. What the fuck? Какво трябва да е това? Добре, както и да е. Има петли, има декоративни птици. Разни. Да, имаше някъде и папагали, и палуни имаше по-скоро, не папагали. Тук са птиците. Някъде тук имаше и... само да видя къде бяха. Има и лемури. Ето.
зелени гвенони, лемури, тук трябва да има свинчета някакви, ги няма точно в момента. Аха, ето. Ето там има един лемур, ако го виждате. Не мога да увелича много. Лебеди, бобри, бобри, има бобър. Има разни други птици тук. Ето, тук може да ги видите. Има бобри. Има сърни, козима. Всъщност, общо взето мисля, че след малко привършва целият влог. Ще ви покажа и другите животинки, които са точно тук. Според мене, леба да е много як. Така. Тук трябва да има еноти. Тук трябва да има сурикати. Обаче ги няма. Патагонска мора. Опа! Се качим с колелото. Патагонска мора. Нямам никакво представа какво е това животно. Зайчета, виж, семейството си учета. Нещо с прасенците. Мале, няма по-друга. Приличат много на зайци. Пауни. Ето там има пауни, но са два женски. Абе, там отзад има и мъжки. И тук преди имаше свине, но в момента нищо няма. Да, това са. Да, тук също между другото има и понита. Понита. Няма повярвате. Има понята. А, ето ги. Къде са свинете, май? Да, ето има и понята. В момента не знам дали знаете как миришат понятата, обаче смърди на пор. So. Така, тук има още някакви животни, които еднорози хнеши го се. Тук са магарета. И ето там имаше свине, тук те може да си ми покажете тях. Да. Та пишете долу в коментарите как ви се струва тук в Пазарджик. Точно така, тук са... Пекари. Това са пекари. Някакви пекари. А това е сарна. И някакви птици, които скиштат отвратително. Много са грозни. Да. Сърни и еленче. Добре, това е от мене, Руменчо Гейминг. Надявам се да ви е харесал влога. Чао, чао, ще се видим скоро. Лайк, субскрайб и така нататък. Чао!